Айде, давай. Порасти, бе. Порасти. Да. Чакай. Гледай ми остави Чакай. да ударя, аз те не. Чакай, да плана такова стане. Не мога да нося. Чакай. Защото аз не съм толкова пиян и чувствам. Къде? Тук? В мускула. Ама тук ще имаш сода. Не, гледай тук. Аз съм пиян си тук. Бързо малко, аз ще... Как? Анте. Гледай, ма ти много здраво. Да, съм съд. Не. Ивич, обичам те. Ари, бе! А те ме изнервя, човек. Не е честно. Аз само да знам. Не е честно. Не е честно. Тръпна ми челето, Не е честно. Не е честно, брат. Ти тако. О! Ай, утре. Чао, обърни се, не, обърнете се. Сега обратно. Не е толкова тема, това виж. Виктория даже не го видях как иде. Ти много гал се ли баща? Аз да виждам. Аре! Ой! Казаудяй! Тимо, дай бой, бой.